Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Валя, Аз съм Валя и днес ви представям едни много лесни и много леки летни десертчета. Но преди да минем към рецептата, както винаги, искам да си обърна към унези, които харесват моите рецепти, но все още не са абонирани за канала ми. Абонирайте се, напълно безплатно е, но така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните рецепти. А сега преминавам към рецептата първо ще трябва да направим парено тесто. Това тесто е почти същото като тесто за еклери. За тестото ще ми трябват 5 яйца с общо тегло, около 250 г, 250 мл вода, 150 г брашно, 100 г краве масло, 5 г захар и половин чайна лъжичка сол. Включваме котлона, слагаме тенджерка на котлона, наливам водата, солта, захарта и прибавям кравето масло, нарязано на купчета. Сега загряваме всичко в тенджерката и в момента в който заври и се разтопи маслото, Прибавяме и брашното. Брашното прибавяме наведнъж и започваме бързо да бъркаме. Около 2 минутки бъркаме, за да получим ето това парено тесто без бучки, без сухи участъци. Изключваме сега котлона и ще прехвърлям тестото в купа, за да може леко да изтине това тесто, защото след това ще прибавяме към това тесто и яйцата. Яйцата съм сложила всичките в каничка и съм ги разбила предварително. И сега ще бъркам с миксера постепенно прибавяйки яйцата. Може да го правите и на ръка и да слагате яйцата едно по едно. Защо яйцата прибавяме по-малко или примерно едно по едно, това го правим, за да наблюдаваме консистенцията на нашето тесто и за еклирите, и за днешните ми сладки, тестото трябва да бъде ето с такава консистенция, която в момента ви показвам. Не трябва да е течно, но не трябва и да е гъсто. Просто трябва тежко да се свлича от шпатулата. И когато получите такова тесто, може да спрете да добавите вече яйцата, а може и да ви потрябва допълнително още малко яйце за постигане на тази гъстота на тестото. Тестото прехвърлям сладкарски пош, а върху хартия за печени очертавам кръгчета с диаметър 6 см. И върху тези кръгчета нанасям със сладкарския пош тестото. Ето по този начин и по още един начин, който не го заснях в суров вид, но сега ще ви покажа в изпечен вид. И така формираните сладки изпрашнам в загрята до 220 градуса фурна за 15 минути. След 15 минути без да отварям фурната намалям температурата до 180 и печем още 30 минути нашите сладки. Изкарах вече готовите сладки от фурната и ви показвам. Това е втория начин, по който съм формирала на розички моите кръгчета и едните. И другите сладки вече са готови, изпечени и с един назъбен нож. Разрязвам ги, за да можем после да ги напълним с крем. Използвайте назъбен нож, за да ни, пов... да ни повреждате сладките, когато ги разрязвате на половинки. Сега ще правим и крема. За крема използвам 250 грама маскарпони или крема сирени, 100 грама заквасена сметана, 50 грама пудра захар. Разбърквам ги с миксера. И прибавям 250 мл много добре охладена течна сметана за разбиване. Аз винаги използвам с животински происход и масленост 30 до 35%. Продължавам да разбивам с миксера и погледнете как започва течната сметана да се сгъстява и всичко се превръща в много хубав, гладък и Пухкав крем. С този лек крем ще напълним нашите сладки, но преди това искам да ви покажа, че съм разтопила на водна баня и 50 грама шоколад, който ще е за украсяване на сладките. Но ако не ви се занимава с шоколад в тези жеги, може просто да ги поръсите накрая с пудра захар. И кремът, и шоколадът съм прехвърлила в сладкарски пош. Така по-лесно ще работя по-нататък и първо запълвам нашите десертчета с крем, сглобявам ги и след това, ето по този начин, нанасям отгоре и разтопение шоколад. Както вече споменах, може да използвате просто пудра захар. На мен ми трябваше да използвам този шоколад, който си топеше вече в тези летни дни и затова реших да направя шоколадова украса. Това е, приятели, рецептата ми днес за вас и ако тя ви е харесала, знаете както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти с точен тим количества, за да работите още по-лесно с моята рецепта. Аз ви благодаря, че отново избрахте моя канал и че бяхме заедно отново. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Ували.